Добър вечер, приятели на работилничката на Илко. Настъпи момента да изтеглим един от участници от играта по случай 1 юни, деня на детето, на който ще бъде изработен едно име пъзелче с името на детенцето. Ще използвам едно интернет приложение поради големия брой участници. Така, ще избера поста. Ето, първо ще го рефрешна, да се включат и последните коментари. Избирам поста. Ето 582 коментара, 225 споделяния и 315 харесвания. И пристъпвам към избиране на победителя. Така, отбелязвам само участници, които са поставили коментар. Така. И натискам бутончето и победителят е Полина Петкова с името Калоян. По-късно ще се свържа с нея за доуточняване на подробностите. Така. Благодаря ви за участието. Лека и спокойна нощ.